Има в коментарите пичове, които пишат културни неща, така нататък. Примерно едно момче беше написал тройка дизела 10. Да, наистина тройка дизела за 10 000 лева може да вземеш хубав 15. За тия пари може да вземеш само 2 или 2,5. Прав си, братле, прав си. Показвам само обяви на здрави коли, които може да се карат с тия номера. Здравейте на всички, вие сте Стоянов Моторспорт и новия епизод на поредицата ни Топ оферти. Днес ще разгледаме E60, което беше една тема в предното ни видео, защото имаше един сезнайко, дето вика сията 600 лева, виж BMW-то, не знам си кото, но ако струва 5000 лева, виж сега, гледай за какво става въпрос, колко ти струва твоите умрели E60 за 3000 лева. А ако мой сят струва 600 лева, аз за 600 лева няма ти го дам даже да ми го поддържиш. Гледай сега за какво става въпрос, изтегли си един заем, продай майка си и си купи E60. 2999 лева. На промоция с грозния самоплюшения ръчка, двойка дизел. Отзад е направо лапа и салама, тъмънкът за тебе. За такива с... Сега гледай какво става. Тука той е 60 в окаяно състояние, даже няма и никакъв коментар отдолу. Следващото изглежда малко по-заводски. Говорим тук в началото с S10 волан, нормално 4000 лева и 60. Его, къде има изхубай джанти? Его, който иска да бъде топ газара на селото, то всъщност не е на селото, то даже в селата хората са културни, карат вагови, опели. По-скоро се лендурите от градовете, его къде е, голямо е 60-то и направо е автомат, май. Ръчка е пак, чак фейсово. Перфектно състояние, забележки, няма забележки. Нов демпфер, нов съединител, дискови накладки, общо взето в Хасково, е изключително запазено BMW. Ако иска някой млад комплексар, може да се го купи на 300 000 км. Интересно как смятат 300 000 като километража е в мили, ама да я знам. Face Auto, той вече е автоматик, черно BMW. Как са си мечтали комплексарите за това? Етапа на страна това не изглежда зле изобщо. Доста добре изглежда. Разбира се, няма никакъв шанс срещу сеята на 400 метра, но то е друг въпрос. Вътре пак е някакъв плюш, маля какъв грозен кълъв на волана има. И тук е на 202 000 км. Как го смятат като е в мили? Много ми е интересно. Сигурно пишат в Google милите и той ми за на километри. Чак на 202 000 км, не вярвам, колата е докарана на ход, туилно е, кутия оригинален ксенон. Кара се с тези номера, може да се регистрира. Така, кара се, може да се джиткаш тези номера. Показвам само обяви на здрави коли, които може да се карат с тези номера. Сега, когато има още доста обяви, примерно 7-8, дето имат някакви проблеми. Тях не ги, изобщо не ги атакувам. Ето още едно 60-то и вече е още по-наточено за цена от 4250 лева. Забелязвате ли на каква цена са? После да ни кажа, не се знае в коментар. Значи, вижте сега, има в коментарите пичови, които пишат културни неща, така нататък. Примерно едно момче беше написал тройка дизела 10. Да, наистина тройка дизела за 10 000 лева може да вземеш хубав 15. За тия пари може да вземеш само 2 или 2,5. Прав си, братле, прав си. Аз цялата ми идея беше първо да не се подигравам зверски с никой, да не обидя никой, просто си правим етап с комплексарите, защото те са такива. Те са готови да изтеглят 4000 лева заем, за да може да карат T60 за 400, разбираш, и да вземат от комшията 100 лева на заем. Като и това дет са жегна, защото съм сигурен, че кара двойка дизел десняк. И сега толкова много е, че крам, че сията е по-скъп, че той направо издивява, разбираш, той нервните му окончания, на ония ще го видите в коментарите на предното видео, хората казват, че нервните окончания на вагаджията са повече отколкото на клитора, обаче на такива комплексари с BMW 60 седан, 10 волан, двойка дизелто има вече на него направо го пръска, разбираш като го кажа. Тук не съм слагал повече снимки, защото те всичките BMW са еднакви. 2007 година, не знам си кой, седалки запазен на лични документи за регистрация при желание. Без излишни шумове и грешки по таблото. Зареден фрион. Фрион е прясно зареден. Старт бутон има навигация, гледай го става. Добре, продължаваме следващия. 4400. Още едно прекрасно E60 фейслифт отново, 10 волан. Стегната ходова част, читава туилно, може с тези номера, застраховка до 28 февруари. Кой искаш 177 коня, двойка дизел, 2009 година си купуваш кола за 4000 лева, ти Fiat Punto не можеш да си купиш за тези пари. Още едно, ямболско. Охо, това вече е 2,5 газ бензин.
Добре, повишаваме статуса на живота. Ето виж, това е идеално за ония комплексар, дето беше писал, че сията е 600 лева. Може ли да отговорите в коментарите, който си е търсил, защото има хора, съм сигурен, дет харесват такива сеятия и са си търсили. Те сега на някой дет не могат минат преглед, дет са издънени котори, им паднаха цените. Някой намирал ли сега по 4000 тогава? Говоря 1,8 бензин. Защото аз когато търсих, от 4500 беше най-ефтиния. Аз си взех реално най-ефтиния свят, както онзи онова същество, така да кажа, дете писал онзи зверски коментар, дето го е жегнал отзад. Той може да си изтегли един хубав заем и да си купи това BMW, да си гледа турските сериали с баба си в колата, защото жена няма си хване. Е60 годишна винетка, закупена преди 20 дена. Преглед минат преди месец, стоилно е 2000 км в област, бързи дюзи над 200 коня. Браво, то голям силото и BMW, пак ще го препарирам. Тук вече има едно 2.5 дизел плюс. То е най-бързото BMW на света, 177 коня. Десен волан, 177 коня, така, добро техническо състояние, и няма належащи ремонти. БГ застраховка и изключен DPF, колата има софтуер, върви доста прилично. Това е мечтата на всеки и трябваше да напишеш в обявата, обаче 530, иначе не си истински комплексар, значи ти не си комплексар, ти си обикновен човек. Наистина те S60 ги има много, той има сигурно едно обяви за S60, има повече отколкото за Golf 2. Ужас. Сега, ето го това BMW 4800, то вече е доста скъпо. Нормално, но този път, това е първото BMW с ляв волан, 4800 лева, гърмеш, малко емблемката му е изтъркана, ама е добре. 170 коня, газ бензин си е бомба. Здрав мотор, туилно и продавам личния си автомол. Автомол си продава човека. Добре, автомол, мотор и скорост перфектни. Колата има външни забележки с М-броня и прагове за боя. Колата има чисто нов газов инжекцион за смяна, има по окачването нещо тропа отпред преди накладки. Слаба работа. Задължително прехвърляне, колата се намира във Враца. Явно и там имат проблем малко с българския. Ето още едно, пак германски внос, и германски внос, пак ляв волан. Германски внос, той май беше гръцки номер, сета е. Тук той е с бялата кожа, хубаво е. Барче да си е седнал, цъка си. Когато е всички валидни документи, може да се регистрира. Колко че ти трябва? 2587 коня. Мечта и то ляв волан за тия пари. Купувайте ги, хора. Теглите по един заем, колко е, бе? Сега е времето да се обърна към рекламодатели. Дайте ми да рекламирам бързи кредити, бе, човек. Показвам постоянно коли. Хората в България се убиват да взимат бързи кредити. Ето го е последният участник в нашето състезание. 520 2270 коня в София. Пак с някакъв чуж номер, няма проблем. Така по-добре, както беше писал един продавач на Opel Astra, на което не му се плащат актови, колата ми е без прехвърляне, заповядайте. И без минат преглед. Добро общо състояние, без належащи ремонти, кат и транспорт до адрес. Директно звъниш, ало, няма значение коя компания. В момента няма компания. Когато има компания да ме спонсорира за бързи кредити, ще кажа ало, компанията или си коя. Изпратете тук 5000 за един мой такъв касейка, за един мой фен, за да може този фен да си купи E60. Не. Сега, цялото видео е с цел майтап. Слушайте му добре. Не теглете заеми за коли. Може теглите заем за жилище, това подкрепям, но за коли не теглете заем. Изкарайте си някой лев, вземете кола, която да струва колкото заплатата ви месечната. Това е. Има хора ще кажат, ти лот ли стои, цял живот така съм правил. Колко ти е месечната заплата, толкова да ти е колата. При аудито от тогава почнах работа, тъмън млад, сега завършил 700 лева, изкарвах 700 лева ми беше колата. Направите ли го той нещо, никога няма да има някакъв ремонт по колата, който да не може да, така да кажа, да го заптите. Няма как да има ремонт, който да не мога платиш. Ако взимаш 2000, колата ти е 2000. Това е най-често, нали, срещаната. Или 1500. 1500 лева ти е заплатата. Един Opel Astra за 1500 лева. Ти даже за 1,5 може да се намериш 40 някаква. И така, хорица. Общо взето, както казах, опитах се да дам съвети.
Пишете долу в коментарите на каква тема искате да е следващото видео и този клип достига до вас благодарение на мен. Аз сам съм спонсориран, сам съм си Records. Ако някой иска да спонсорира, да изпрати рекламодателя, той. Пак казвам, целта на клипа не е обида, целта е просто усмиване на някои тъпи виждания на някои, може би не толкова умни хора. Абонирайте се, лайк, сабскрайб, шер, мер, чао! Не зависай, пацанами мать говорил, а я дворами ночью, мимо магазина, улица Рождества.